Време на Хелуин, епизод 1. Вие не сте добре, като ви казвам. Какво толкова има? Може да дойдете за деня момчета да правите ритуали пред самата църква. Защо като сме такива и сме се родили и сме свикнали? Вие сте завъртели, мама, страх от такива работи. Защо? Спокойно бе! Не бой се! Спокойно, ние сме близначки, би трябва да знаем как. Хора, мен ма страх, защото кой нормален идва пред църквата? Спокойно! Кой нормален идва пред църквата? Почти тъмно вече се е свърчило и вие искате да правите ритуал. Спокойно, Това е нашето! Това е нашето! Значи, ако ми стане нещо, вие сте виновни. Добре, ще ти купим ръката, ако трябва. Айде да ви направя кръг, за да не взема да ви опадая. Хайде. Като знаеш толкова. Да. Може ли за едно момчета да го правите това нещо? Това е нашето нещо! Внимайте само да не се махнете от камъните, защото ще стане много грозно. Ох, Викторио, ще те убия. Спокойно, Елате насам, много ме страх. спокойно. Няма какво да страх. Ако ми стане нещо, аз Двете, Спокойно. внимавай камъка. Внимавам, бе. като ви кажа, почете да се молите. Така се казваше в Google. Добре. Ето защо ме за Google. Спокойно. Ние сме страшни все пак. И знаем Страшни сте. Злата, по-страшно. Ние сме по-страшни от целият свят. Спокойно, сме се родили близначки и знамка. Много сте зле, хора. Много сте зле. Аз до тук съм пас, внимайте, за да не излезнат от кръга. Аз до тук съм пас. А какво ви стане? Аз не Отиди отговарям. там. Отиди веднага. Отиди там, веднага ти каза. Аз смете, ако нещо ви стане да отвините пред мама и тати мен за това, край с вас. Отиди там, казах, или ще направя на теб ритуал. Тя е магиосничка. Тя е по-малко от мен. Аз съм вещица. Добре ли сте? Виктория! Виктория! Вики! Преструваш ли се? Какво ще преструваш ли се, Виктория? Преструва се сигурно. Не се преструва! Вики! Аз знам тя какво. Вики! И сме да църквата, това беше. Вики! Престани, ще кажа на мама и тати. Нищо не става. Вики! Нищо не става. Боже, как ще я съживим сега? Може да се преструва. Вики! Ела, дай се. Ще кажа на мама и тати. Помощ! Виктория! Стига да, Вики! Стела? Спрете, номер ли ми правите и двете? Стела! Вики! Ще кажа на мама и тати, престанете! Престанете, бе, хора! Вики! Вики, Какво става? какво правите? Майтап ли си правите с мене? Какво е И там? развалихте кръга. Какво? Стела, стига. Стела! Ти припадна, бе. Стела! Добре ли си? Какво ти стана? Какво става, бе? Мамка му стара! Заклевам ви, мама, да кажете дали сте направили шега. Не е вярно! Ние направихме радио и аз по време на радио какво направих, не знам. Тя припадна след това, аз припадна. Ти не знаеш как те помниш, аз също. Какво става, бе? Мамка му! Трябва сега да се вържем